пак може да се включи, защото, как ти ви кажа, ни даваха да гостим, така че ще играем пак. А чува, това на мястото да стигна. Айде играем някоя друга игра, бе. Която решиш обаче. Която решиш твоя игра. Която решиш. Коя игра? Кажи, коя игра? Добре. Давай. Малко ми се дено, не с твоя мъдата. Малко ми се дено. Чакай, хляб бях вънка. А? Тиран, това е работата водохачки. Искате в този клип да заберем... Колко да заберем този лайк? Така е този клип. Колко... А? 200 лайка да заберем, хора. 10. Не, айде 200. Ха? Да, 200 лайка. Да заберем. И така. Аре, че да разберем игра. Арте. Аз вече се включвам, а то... Включваш ли се в играта? Това си не знаеш какво. Ама това е друга игра. Не са. Нема някаква друга игра да играем. Нищо. Пак същата. Не е добро. Добре. Ама така, по-трябва да избереш, по-трябва да взеш на едно място и да избереш някакви си песни и след някакви много това ти идват и тази да написаш. Ще ми покажеш. Да. Кой избереш си някаква си песен, трудна или нещо, или лесна, някакво текст да ти взех. Ежи малко татък. Ще взема мозга. Не е това да не е него. А на коя? Не е най-нето иска. Кой е твоя игра? Ай. Какво правиш, бе? Ето, и вида. Айнен. Тая игра ли, бе? Аз не мога да игра. Ще може. Ама лесна ли е? Ама тя да се научи доста, Мона. Тя да се научи доста. Да живее да. Не мога да играя. What? Какво? Що се обръща следния пръст? Аз по-сега си ги за ногтите. И защо? Това Не е минава. хубаво така. Знам, а минава така. И това ли си топчеш? И какво ще кажа? И ти като София, и София прави така. И София се озна. Ти знаеш ли тази София? Въобще не знам как. Тя ми е бившата. Да, тя живееше тук. Аз Евгения я бахме. Да, бе. Не, наистина имам. Наистина. Да, усили ми екрана. Да дефсира хубаво. Хуя. Той не знаеш, че е хубаво да чува бе. Аз какво да направя? Ти го ще обичаш да чуваш. Добре, да получи. Хубаво. Хора, не мъж ли, просто аз съм зле с главата. Това, което... не тайга да си мислих. Да те. Чай. И чакай ми, бро. Чакам те, бро. Защо ми чакаш, бро? Чакам те, бро. Защо ми чакаш, бро? Защото искам, бро. Защо искаш, бро? Не знам, бро. Какво не знаеш, бро? Какво хочеш, бро? Какво дигаш ръце си, бро? Какво ти става, бро? Да влези, бро? Как си, бе, бро? Виж колко мачес имам, Кой? Мачес! Има около 2000 ти си нещо. Какво? Има около 2000 ти си нещо. Какво 30 е нещо? 2300. И какво? Означава, че ако победиш някой, означава, че печелиш един матч. Що не става? Чакаш някой секунди май. Що? Не знам, така ще става на мен.
Паси ми teraz są tylko. To ti mimi. Ti mimi. Ти, мими. Аз казвам тост. Ето. Моля беше на смена? Да. С кой? Как мога махна това? Дело за 5 минути рекордваш, браво. А? Дело за 5 минути рекордваш. Някаква друга игра, да може ти са това много тъпа. Ари. Не си даже играл. Някаква друга е страшна, когато избереш. Която обичаш. Ти път ще си чупиш циката така. Ти ще ми го щипиш отдел. Да, бе, аз. Да къп бреше. Така ли? Майко! Бреше. Питай си ти на въпроса. Я дай пак. Какво? What the fuck? Дай пак. Дай пак. Не, дай пак. Майко. Добре. Ето игра. Не, чакай. Стой. Ето я. Така. Ще играем. Старши игри. Хубаво, хайде. Хайде. Пускам, ти ми пускай от мен. Бед. Баят бубъртета вече ми почват много пъпки. Какво? Някаква... Да, бе. Мали. Да, сме сами да знаеш. Искам да сме сами. Къде си? Ти котката ли си? Да, съм пак. Ама типа, бе. И ти също цикаш, бе. Не цикла. Цикаш? Не цикла. Път ще бъкнеш. Не. Да. Не. Да. Не. Не. Виж какво да не бъде. Ще бъкнеш. Я същото. Къде си? Ами аз точно съм цикал. Аз бъквам. Си в друга игра. Да, бе. Друга игра си. Не, в същата игра съм Томана, виж. Да. Ама не Ето мога... ти източил. Добре, давай. Ма цикла. Ама не знам къде си. Аха, ето те. Паси ти. Не, това не съм аз. Паси ти. Бе, ти целуваш непознат човек, бе. Виж се колко от теб. Стой. Не, това е непознат човек от Томана. Това си ти. Това не съм аз не съм Бейкен. Добре. Това също човек. Аха. Казах ли ти си ти? What? Аз съм с котката. Аз съм котката. What? Къде си? Ето да, аз съм точно теб, пич. What? What? Хубават. Ево те. Ето виж, част ти това. Ой, Моля, как му пъши? кажа, ти си. Да. Добре, сега така си. Къде си, чулай, бе? Правим видеа, Сачо.
Пожо, изгаси ги. Това ми видеа с Сачо, видео. Видео. Катайте. Аз се виждам. Но аз съм много малко, че напълно не може да... Добре, само ми лапаш се едно. Ео. Ма виж, аз съм тук, бе. Ето да. Виж Тъй. бе. Ето ти. Не съм там. Не съм там, където си мислиш. Къде си? Баса ти. Ето ти. Къде си, бе? Има само... Къде си? Не мога да намеря. Аз Ела съм при тук. мен. Айде по-отивам там, айде. Айде. Какво? Нищо. Кажи де. Нищо. Кажи де. Нищо. Какво се просто? Няма нищо казира. Чудо. А? Чудо. Няма нищо да чуя, бе. Айде, си. Аз не съм. Качество ми. Пекай на земята. What? Аз сега после disconnected. Бе, значи... Аз ще игра друга игра, брат. Ще игра малко коли. Чай да влизам пак. Ама намери ме, де. Стой, че излезнах. Павелката идва. Ей, Павелке! Павелки, как си, Павелке? Павелка. Добре е Павелката. Къде си, бе? Покажи къде си. Къде си? Добре стига вече, айде. Да влизаме. Да влизаме. Опа. Влезнах! Влезнах! What? Код трябва да намерим. Айде. Такова е го. Ама аз дали мога да влеза с теб? Не може. Как го е? Аз как мога да влеза аз? Да играя? Не може. Брат, как да... Искам да... Помогни ми, стига, брат. Не трябва му... Дай да влизаме в играта вече. Дай да влизаме в играта. Айде, да влизаме в играта. Влезна ли вече? Аз вече вътре в играта, бе. Брат! Стига, бе! Къде си? Тук съм тебе да четеш. Добре, дай да влизаме. Не бе, имам предвид да си навлеза в тази игра. Къде е? Брат, нищо не знам. Дай да влизаме. Влизай в някоя игра. Не излизай. Не излизай. Не излизай. Облизи се, облизи се спокойно. Това е, помняш. Облизи се. Това се чука. Ще те ходим. Да. Гледам порно.
Ало, няма ли вече да влизам в тази ще бъде игра, бе? А, трябва да влезем тука, трябва да влезем тука. Ти си пълниш. Дай, влизай. Бягай от тук, копеле. Не говоря на теб, говоря и на това. Честно от тук, бе. Аз съм ръкоман. Ето с мангал. И това сега се съвкутна. Пръдна ли, бе? Не. Остави го това мангал. Ще ма нерви. Опа, виж къде влизаме. Майко, как ме е? Погледни го, брат. Вече ме е страх. Даже ще бъде. Не ме е страх. А мен ме е страх. Какво ти страх? Що? Айде, това не ме ще заведе това. Виж? Мене почва да ми се заведе. Така. What? Fuck? What? What? Къде си, бе? Слухай, бе. Що толкова тъмно е? Брат. Добре, да я закарам. Какво? Брат, ще ли дава аз да карам? Ама това е пълно в мапа. А? Виж къде е пълно, виж. Аз съм за пода. За къде? Къде си? Аз съм за пода. Ами, лезе, скачай. Скачай просто. Просто скачай. Къде си? Влезе. Влез. Влез. При мен. Ма как съм натупен от пода? Как му излезеш? С хака опитва излезеш. Аз Не да влезеш при мен. Влезеш при мен. Да. Нокнеш. Слава. Това вече ме е страх. А, тук е Хелоуин! Остава, поведай. А, ето те! Ето те, чуре, бе! Това обижда, бе, чуре, бе. Обижда, бе, чуре, бе. Ето хуй. И чакай ме, бе, чуре, бе. Не, бе! What? Що си ще на място, умрял ли си? Как се отвори вратата, бе? А вот, да, това ти беше. Добре, я бойчари. Хайде. Всичко е готово, бе. Всичко е готово, бе. Айде, легай! Легай, че е удобно така. Легай, бе. Ай, сега върсимаш играта. Къде си? Ай, добре, какво трябва да правим сега? Чакай да намерим един. Какво? Ей. Чакай, стай.
Čakaj me. Ono. Di pa mrli? Došao. Vrhuli. Къде върва? Бати, чакай бе! Стига, брат! Нервиш ме така, брат. Стига. Къде си? Брат, не ме виждаш къде съм. Пет мога къде съм аз. От Дай тук. там, дай там. Просто ела тук при мен. Чакай, че там Чакай, ти къде си? Тук на стълбите съм. Ето, нещо. Ой, давай влизаме. What? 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 Банана е. Ай, да, слушай да се ползвам. Как чувства? Банана? Ай, това е. И двамата го чухме. О, не. Нали са облока. Короче, стопа. Там да поем по-на Брат, какво? майка. Кой трябва да идем? Не. О, хай. Хайде, чуре, бе. Trick or treat. Спрiste ме. Спрiste. Престани. Okay. Just model. I think there's some games. Бе, те са трима, бе. What? Абе, дем бомбони. Ти взели ли? Къде са тези работи, бе? Къде? Надясно ти са на... Не, още. Азори. Къде слушахме? Ай, стих. Имам чуждици, трябва да стръпвам ли глад? What? Кажи отпайци. Вече готово ли пълната е? Има още малко също. Трябва ги намерим вече. Трябва ги намерим. Ще има още нещо да го чуя. Какво? Ето ги вилменца, бе. Fuck you. Аз
Szkoda. Że tego. Chodź mu wkaram w stata. Ja ci wkaram w stata. Chodź mu wkaram w stata. Chodź mu wkaram w stata. What? Oh my god. Ще пидорази, бе. Чекачет. Ма те са пълни кутиите. Те са напълнени. Ай, чао, педерази. Чао, педерази. Баш вземам това. Ето чука, ето чука. Кому да го дам, кой идва? Лешам се. Защо отвънка има кръстове? А що отвънка има банан? Така ли? Къде си? Отвънка. Кой? Това вече са хора. Това вече са хора, брат. Брат. Това ли са хора? Това вече са хора, вече. Искам да аз му дам това младец. Прави музика. Ладно, пай задницата. Бабе, искам паднах. Але, бе. Чекили се биже. Майка ми те, ба. Оу, шит. Мале, това да го пуси за това. Трябва да ме взема спермата да го дадем. Списал е. Добре. Ай, чо. Бягай, чоле, бе. Хубава ли е песната така? Я пак се хлъзгаме. Аз не мога да се хлъзгам. И двамата се хлъзнахме. Ой, аз тъй пъти се чесай, пак идва, бе, стига, бе. Моля. Това вече е дух. Аз любя да го целуна. Вече быстро. Бат, той не е човек. Бат, това не е човек. Чао. Дай се да ми дам. Искаш ли? Айде. Духа, нали? Не даш да отваряме.
представить, bo to się dzieje. What? A. Там горе. Ела. Там горе да тичаш. Там. Виж. Ага, много смешно, само птици. Бягай. Ела за малко. Ела с мен. Не ми затваряй вратата, моля те, страх ме. Тук съм. Идвай бързо. Идвай. Има надпис. Има страшен надпис отгоре. Изчакай ме. Страх ме, брат ще се разсърда. Вече мога да отсъщ отвътре да ми... Какво? Нещо. Snack are the best. One left. Това не може да почти няма. Опа, се качи на масата. No? What? Някой е влезнал. Докато си там. Някой е влизал. То стъпки са. И стъпките? Също чуди. Какво? Чакай ме. Боже ме, чакаш ли или не? Долу, горе съм. Не, тя отдолу да тъмна не А. What? What? Сега викаш, че те строя... What? Обаче я фон ли е стоя, бе? Аре, давай да влизам. Дай да скачам. Какво правиш сега? Да скачам. Знам английски почне. Като знам английски, що се получи кой да игра с Броубост, че не знам английски. Нали? Отвори се вратата сама. Ама какви са? Откъде тези стъпки, бе? Откъде са? Ма как се кривиш така, бе? Добре, аре, сега ще телефон да играем. What? Кой? Добре. No. Това ти ли си да пишеш? Това ти ли си? Какво? Къде си? Брате, ела при мен де, аз съм до вратата.
Къде си? Къде си, бе? Къде е Краков ти? Ела до мен, бе, човек! Ела до мен! Ето като телевизора. Аз ви... Дай да ти влагам. Дай да ти влагам. What? Знаеш, че това е духа? Знаеш, че това е духа? О? И аз имам 8%. Добре, хора, да свършим тази игра. Ами... За има малко проценти и трябва да оставим. Трябва да спрем, защото ни падат батериите. Така да е.